ще продължим да работим в посока единство на структурата, единство на всички нива. Искам и аз да благодаря на всички онези, които се раздадоха по време на цялата кампания. Благодаря на членовете, че запазиха спокойствие. Благодаря на гражданите, които продължиха да ни имат доверие. Благодаря на младежката ни организация, която направи изключително дейна кампания, пълна със смисъл, пълна със настроение. На всички онези, които независимо от обстановката и условията се включиха, включително и хора, които не са членове на ГЕРБ, участваха в нашата кампания, което ни дава възможност с оптимизъм да гледаме към утрешния ден.